на баща ти. Да. Не знам ти ли направи нещо, ама не мога да си излизам вече на моята си камера. Ляво 5, 100. Джумп. Внимание. Намали лекочко тук 100 сток. Ляво 5. Дясно 6. Ляво 4. Дясно 3. Внимание. Ляво 4. Дясно 4. 30. Ляво 4. Дясно 3. 100. Ляво 3. Карай по-вляво. Свободно. Ляво 3. 100. Дясно 2. Така че намали. Намали не да спираш, приятел. Ляво 5. Дясно 3. Дясно. Внимавай. Дясно 4. После имаш обратен наляво. Браво, давай. Дясно 2. Ляво 3. Вкарай по-вдясно. После ляво 3 имаш тесен път. Дясно 2 след това. После ляво 1, 30. Ляво 1 имаш тук. После дясно 30, 30. Дясно 3. Пак дясно 3 имаш. После имаш ляво 3, 100 метра. После имаш дясно 4. След дясно 4, ляво 5, караш малко по-вдясно на ляво 5. После имаш ляво 2, караш по-вдясно. Обратен, 90 градуса, ляво. Ох, обърках. После имаш обратен. Ето тук имаш обратен. Браво. 90 градуса ляв. Тук имаш. Нищо не виждам. Давай. Стъклата. Дясно 4 тук. Ляво 3. Ляво 4 след ляво 3. После имаш ляво 5, караш по-вдясно. Ляво 6. 90 градуса десен. Леко мощче, внимавай. После имаш дясно 1. Оп. Как ма фана, бе? Дясно 1. Точно така, ляво 5 после. И после дясно 6. После ляво 4. 50 караш по-вдясно. После имаш ляво 4, пак караш малко по-вдясно. Дясно, о, ле. Дясно 3, давай. Ляво 3. Дясно 4, 120. Ляво 3. Намали. Давай. Дясно 4. Дясно 1 тука. Ляво 5, дясно 80. После имаш дясно 5. Ляво 4. Ето тук ляво имаш ляво 4. Дясно 5. Ляво 4, караш по-вдясно. Дясно 4. Оле. Ляво 3, караш пак по-вдясно. Дясно 6. Бабуни, стъклата си изчисти. Ляво 6, вкарай по-вдясно. Внимателно. Дясно 5. Ляво 6, бабуни. 100. После има дясно 4. 80. Оп, внимателно. Ляво 4 тука. После имаш обратен на дясно. Така че намали.
Дясно 5. Ляво 5. Ляво 6. Дясно 5. Внимателно. Ляво 5, карай по-вдясно, после имаш голяма бабуна, внимавай. Внимавай тука. Браво, дясно 4. Нямаш видимост, внимавай, дясно 4. Дясно 4 тука, лекичко. Браво, давай. Дясно 4, нямаш видимост, внимавай. Ляво 5, карай по-вдясно. Дясно 5, внимателност, после имаш 90 градуса наляво, внимавай. Дясно 4, после имаш ляво 1, тук е ляво 1. И после цяла газ. Дай газ. Ляво 5, после. Дясно 4, 80, после имаш ляво 2, намали след това. Оп, намали тук, давай, ляво 2 имаш. Дясно 3. Ляво 3, караш по-вдясно. Дясно 3. Оп. И... нищо, давай, дясно 3. Ляво 4, 80. Ляво 5, дясно. После имаш дясно 4. Ляво 3 след това. И после имаш дясно 5. Дай газ. Дясно 4 имаш. Внимателно. Дясно 5, нямаш видимост на дясно 5. После имаш дясно 4. Дай газ. Ляво 4, дясно 3 е тука. Оп, давай. След това имам оп, оп. Давай, дясно 4 тука. Ляво 3. ти си... Давай, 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 айде. Ляво 3. Дясно 3, тясно, после ляво 4. Ляво 4, после дясно 4, внимателност. Обратен. Дясно 4. Ляво 5, тясно, после имаш ляво обратен, тук точно имаш ляво обратен. Давай, давай, давай. Ляво обратен. Финал.